Ами отдавна не бях гледал такъв матч. Мал шанс просто. И какво се случи секунда преди края? Не знам как се изживява такова нещо. Трудно е да ти вкарат гол в последната секунда. Реално смятам, че наистина изиграхме добър двубой. Надявам се да е бил интересен и за публиката. Много по-добре ще ако бяхме ги зарадвали с победа. Било то дошла и след изпълнението на Дъспи. Но това е спорта. Понякога си победител, понякога си губещ. Има ли някаква специална тактика за реванша в София? За реваншите първо ще мислим. Мислим добой за добой. В момента се бяхме подготвили за днес. Разбира се, съперника е един и същи. Смятам, както казах, че играхме добре и ако повторим тази игра и в София, надявам се късмета да бъде с нас този път. Кажи ми две думи за отбора. Една много кратка оценка за сезона на нашия отбор. Смятам, че наистина много работа свършихме. Доста момчета се стараят. От доста време не е имало толкова заряд и отдаденост в тренировките. Наистина работихме доста. Има много неопитни и млади момчета в отбора, които той на терена си проличава, че в сублимните моменти понякога се огъваме, но изградихме доста, т.е. надградихме доста през сезона и смятам, че се представихме добре. До момента надявам се все още и следващия път и съответно да достигнем до финал. Има ли мечти за финал и титла? Така? Мисля, че са напълно реални. Да, не знам дали точно мечта е правилната дума, тъй като ние работим ежеседмично, за да достигнем това и всъщност би било нещо като награда просто, а не е мечта. Тоест ние не се надяваме някой да дойде, а се борим за него. Благодаря ти. И аз благодаря.